Послание на Йеремия. Това послание е преведено от гръцки. Препис от посланието, що Йеремия изпрати до уния, които щяха да бъдат отведени пленници във Вавилон, от вавилонския цар, за да им извести, каквото му бе заповядано от Бога. Заради греховете, с които се грешихте пред Бога, ще бъдете отведени пленници във Вавилон, от Навуходоносора, вавилонски цар. Като влезете във Вавилон, вие ще стоите там много години и дълго време, дори до 7 рода, а след това аз ще ви изведа оттам с мир. Сега ще видите във Вавилон богове сребърни, златни и дървени, на рамена носени, които внушават страх на езичниците. Пазете се да не заприличате и вие на другоплеменниците, и страхът пред тях да не оклани и вас. Като видите тълпата отпред и отзад им да се поклане пред тях, кажете си в ума: Тебе трябва да се покланеме, владико, защото моят ангел е с вас, и той е защитник на нашите души. Езикът на тия богове е издалан от художник, и те сами са обковани с злато и сребро, но те са лъжливи и не могат да говорят. И като за девица, която обича украшения, езичниците взимат злато и правят венци върху главите на своите богове. Бива и това, че жреците крадат от своите богове златото и среброто и го употребяват за себе си, отделят от него и на блудниците под техния покрив, украсяват тия златни, сребърни и дървени богове с дрехи като люде. Но те се не избавят от ръжда и молец, макар и да са облечени в пурпурна дреха. В капището изтриват от лицето им пръха, който по тях е твърде много. Ето един, който има и скиптър като човек, съдия на страната. Но той не може да умъртви виновния пред него. Има меч в дясната ръка и секира, а сам себе си не може защити от войска и разбойници. От тук се познава, че те не са богове. И тъй не бойте се от тях. Защото, както струшен съд става безполезен за човека, тъй и техните богове. Откак ги турят в капищата, очите им са пълни с прах от нозете на влизащите. И както у оногова, който е оскърбил царя, се затварят входовете на жилището, кога го отвеждат на смърт. Тъй техните капища пазят жреците им с врати, брави и завори, за да ги не ограбят разбойници. Жреците палят за тях свещници и повече отколкото за себе си, а те ни едното от тях не могат да видят. Те са като града в къщи, сърцата им казват да ядат черви и земни и сяждат тях сами и дрехите им, а те не усещат. Лицата им са черни от кадежа в капищата, по тялото им и по главите им кацат прилипи, лястовици и други птици, лазят по тях и котки. От това ще разберете, че те не са богове, затова не се бойте от тях. Ако някой не очисти от ръжда златото, с което са обковани за украса, те няма да лъщят, и когато са ги изливали, те не са усещали. За висока цена са купени, а дух от тях няма. Бидейки без ноги, биват носени на рамене, като показват с това своята нищожност пред людите, засрамват си и уния, които им служат. Защото ако паднат на земи, те сами не могат да станат. Също ако някой ги постави прави, не могат сами да се движат, и ако някой ги наведе, не могат да се изправят, но турят отпред им дарове, като пред мъртви. Жреците продават жертвите им и злоупотребяват с тях. Също и жените им солят част от тях. И нищо не отделят ни за сиромах, ни за болен. До жертвите им се допират жени, нечисти и родилки. И тъй, след като узнахте от това, че те не са богове, не бойте се от тях. Така да ги наречем богове. Жени принасят жертви на тия сребърни, златни и дървени богове. И в капищата им жреците седят с раздрани дрехи, с обръснати глави и бради и с непокрити глави. Ревът те е списък пред своите богове, както други напомен за умрели. Някои от техните дрехи жреците си вземат и обличат с тях жените и децата си. Ако изпитват от някого зло или добро, не могат да отплатят, не могат да поставят цар, ни да го свалят. Също ни богатство, ни дори дребна медна монета те не могат да дадат. Ако някой им обещае оброк и го не даде, не го изискват. От смърт човека не избавят, нито слаб от сили отърват. На слаб човек зрение не ще възвърнат. На човек в нужда не ще помогнат, към вдовица не ще се покажат, състрадателни и на сирак не ще направят добро. Тия дървени и обковани с сребро и злато богове са като планински камъни, и които им служат,
ще се посрамят. Так как може да се помисли или каже, че те са богове? При това и самите халдейци ги не зачитат. Кога видят ням, който не може да говори, довеждат го при Ваала и моля да проговори, като че Ваал може да чувства. И като забележат това, не могат да ги оставят, защото са неразумни. Жените, превързани с тръстикови връзки, седят на улиците, палейки кадиво от маслинини трици. И кога някой от тях, увлечен от минувача, преспи с него, укорява другарката си, че не се е удостоила със същото като нея и че превръзката й не е скъсана. Всичко, което се върши от тях, е лъжливо. Затова как може да се мисли или говори, че те са богове? Направени са те от художници и златари. Нищо друго не стават, освен това, каквото художниците са искали да ги направят. И които ги правят, не са дълговечни. Така направените от тях могат да бъдат богове. Те оставиха след себе си лъжа и срам на своите потомци. Кога ги сполети война и бедствия, жреците се съветват помежду си, де да се скрият с тях. Така да се не разбере, че уния, които сами се не спасяват ни от войни, ни от бедствия, не са богове. Понеже те са дървени и обковани с злато и сребро, може да се познае, че те са лъжа. На всички народи и царе ще стане ясно, че те не са богове, а работа на човешки ръце. И в тях няма никакво божествено действие. Та кой след това не ще разбере, че те не са богове? Цар на страната те не поставят. Дъжд на людите не дават. Съд не отсъждат. Обиден не защитават, понеже са безсилни. Като врани, които се намират между небе и земя. Защото и тогава, кога пламне капището на боговете дървени или обковани с злато и сребро, жреците им ще избягат и ще се спасят. А те сами, като гради, посред ще изгорят. Ни на цар, ни на враговете не могат се опра. Та как може да се приеме или помисли, че те са богове? Ни от крадци, ни от грабители не могат опази себе си тия богове дървени и обковани с сребро и злато. Като ги надминават по сила, те свалят златото, среброто и дрехите, които са на тях, и отиват си с плячката, а тия не могат сами на себе си да помагат. Затова по-добре е цар, който показва храброст, или полезен в къщи съд, който стопаренът употребява, нежели лъжливи богове, или по-добре врата в къщи, която пази в нея имота, нежели лъжливи богове, или по-добре дървен стълб в царски палати, нежели лъжливи богове. Слънце, месечени и звезди, бидейки светли и пращани за потреба, са благополучни. Тъй и светкавицата всеки път, кога се явява, се вижда ясно. Тъй и вятърът на всяка страна вее. И облаците, кога им Бог заповяда да минат над цяла вселена, изпълняват заповедта. Също огънят, който се праща отгоре, да изтреби планини и гори, извършва отреденото, а тия не приличат на тях ни по вид, ни по сила. Така как може да се помисли или каже, че те са богове, когато не са силни по съд да съдят, ни добро да правят на людите? И тъй като знаете, че те не са богове, не бойте се от тях. Царе, те не ще прокълнат, нито благословят. Личби не ще покажат на небето и пред народите, не ще осветлят като слънцето и не ще озарят като месечината. Зверовете са по-добри от тях, като избягат под заслон, могат да си помогнат. И тъй, от нищо ние не виждаме, че те са богове, зато и не бойте се от тях. Както плашило в градина нищо не овардя, тъй и техните дървени, обковани с злато и сребро богове. Също тъй техните дървени, обковани с злато и сребро богове, са като трънов храст в градина, върху който кацат всякакви птици, тъй и на труп, хвърлен в тъмнина, от пурпура и баграницата, които се скапват на тях. Вие можете да разумеете, че те не са богове, та най-после те сами ще бъдат сядени и ще бъдат за позор в страната. И тъй по-добре е човек праведен, който няма идоли, защото той е далеч от позор.